С задачата да почистят едно от най-светите места в града се заеха русенци, които всеки ден минават през парка. Те откриха мизерия, мръсни дюшеци и юргани и много боклуци. В парка се намират гробовете на най-големите български революционери, дали живота си за свободата на България. Това обаче не спира клошари и наркомани да оскверняват паметта на Баба Тонка, Любен Каравелов и Захари Стоянов. Най-тежко е състоянието на гробницата на русенския възрожденец Иванчо Михайлов, в която живеят клошари. Парка на възрожденците е паметник на културата от национално значение. В него са ситуирани два обекта, които са паметници на културата. Едното е гробница на Иванчо Михайлов и другото е гробища на руските войни. Мястото не е обезопасено и влизането вътре не е никакъв проблем. Заради посегателствата преди време общинските служби сложиха катинар на дома на Захари Стоянов. Гробница на Захари Стоянов, тя нямаше ограда. На два пъти вандали се баряха, за да влязат вътре. Откраднаха покривната ламарина отгоре, която не е ценна, е подцинкована ламарина, но на два пъти това нещо го прави. Поддържането на гробниците е задължение както на общината, така и на наследниците. Родът на Иванчо Михайлов, например, има потомци и общинската администрация вече се е обърнала към тях с молба да почистят мястото. От Парк Строй ми искаха разрешението да заварим желязната врата, да няма никакво влизане, да се изкарат тия дюшеци, мръсоти и каквото има отвътре и да няма никакво вече посещение на нощни гости в гробницата. За TV7, Тодор Димитров, Русе.